Здравейте, дами и господа, и добре дошли в Таунто Сити. Днешния епизод, това, което се каня от много време да направя, всъщност е да обърна внимание ето на това пространство тук. Ето на това пространство тук отгоре. И имаме да сложим няколко нови вида ферми, които всъщност ще бъдат и последните нови като разновидност. Мисля, че имаме да сложим 3 нови. Я да видим. Това са 3 варианта на ферми, които все още нямаме в наличност в града, така че с тях трябва да се вземем днес. И пространството, което аз искам да оползотворя за тази цел, ето тук горе, защото тук имам ето този хамбар, който все още има достатъчно място, за да назначим работници и да обслужва още ферми. Също така исках тук да сложа една винарна. Мисля, че още сега ще го направя, само да видим къде бяха. Може би така. Винарна имаме, път имаме към нея. Сега това, което ни трябва, са фермерски къщички. Аз мисля, че тук отзад е добро място, където да обособим пространство за посеви. Може би тук. Ето ги симпатягите, които ще живеят тук. Защото те още миналия път, когато включвахме с вас всъщност с предишната серия, установихме, че имат нужда от лавандулови полета. Понеже за момента нямах налични, реших, че ще го оставя за днешната серия. Нямаме работници, а тук къщички имаме. Добре. Заповядайте. Вие, away from neighbors, да направя и следващата ферма и ще настаня това семейство в ферма, за да са далече от съседи, след като не изпитват нужда да се социализират. Ето така. Тук трябва да произвеждаме, може би, pumpkins. Добре. Ето това семейство ще си е окей тук. Още хора ни трябват по спешност. Чакаме още хора. Тук можем да сложим една някъде в този край. Малко само ще си подредя кръгчетата. И знаем, че ни трябва още една ферма, която ще ориентирам някъде. Ето тук, може би. Добре, окей. Преди да съм започнала да правя каквото и да било, трябва да регулирам тези липси тук, така че даже ще си го забързам, за да дойдат още. Може би не е лошо някъде тук да си направя няколко къщички. Първото, което трябва да заработи, е този склад, който се оказва вече, че не ни е достатъчен, така ли? Този хамбар не стига. Окей. С голямо разместване, най-накрая мисля, че регулирах абсолютно всичко. Разместване на хора. Обикновено се свежда до това как ще си разпределите работната ръка между обикновените townsfolk, след това артизаните и фермерите също така. Между другото, някой не знае, но всяка една от тези сгради, които обслужват фермите, ето тук на тази настройка можете да дойдете и да й кажете, че искате да обслужва някоя определена сграда. Аз имах проблем с тази ферма, нито едно гранари не стигаше до нея.
можете да махнете и да сложите ето така по този начин. Окей. Сега, това, което все още нямаме в града, ето този производител на накити. След това имаме парфюмерия, която парфюмерия да бъде захранвана с лавандула и рози. Най-вероятно и нея мога да я сложа тук. И работиш само единствено с артизани. Още двама ни трябват. Какво още ни трябва? Парфюмерията казахме. Да видим къде да сложим. Ти дали можеш да се събереш? Уху! Даже ще успея. Давай. Тези можем да ги апгрейднем с едно ниво нагоре. Даже можем да си построим още от тях. Още семейства ни трябват. Чакаме да дойдат още. И междувременно какво още не сме си построили? Social Club. Този Social Club така си мислех, че мога да го сложа тук и около него да е някакъв вид парк. Само че дали пространството е достатъчно, съвсем не е. Трябва да е тук. Искаше ми се да гледа към езерото. Тази причина така се замислям дали да го сложа изобщо. Ами в такъв случай тук ще си направим ето така. Един брой летиер, един брой кендълмейкър и тепли няма да те събера, не. Тези къщички си ги апгрейдвам. Това за мен означава, че тук отзад мога да си позволя да направя още един ред, които да са на 3 етажа. Всичко ли регулирахме? Изглежда да е всичко. Добре. Какво ни остана още от сградите? Аз искам да ги сложа всичките, за да видя колко още работна ръка ще ми трябва и едва след това ще се отплесвам с декориране на всичко нужно, защото иначе рискувам да се замотая много. Де да те сложа така, че да изглеждаш добре? Трябват ни още къщи. Ако ви апгрейдна и вас, какво ще стане? Аз мисля, че е окей тук пространството за тази цел. Да, така изглежда. Още хора ни трябват. Добре, мисля, че регулирах абсолютно всичко. Друго имаме ли, което в града не сме си го построили? Потърито най-вероятно не сме. Library, Post Office. Това не мога да го произнеса, но е нещо като аптека. Няма даже да се мъча, защото ще съсипя думата. Окей, да видим къде ще ми намерим място на тях. Library. Тук изглежда като прекрасно място за тази цел. Post Office. Той трябва да е на ъгъл. Ако му направим един ъгъл,
знам, някак си ми се струва, че тези двете трябва да са заедно. Чисто архитектурно мисля, че са правилните сгради една за друга. Окей, сега ще се разплачат, защото нямаме склад в близост. Няма ли да изглеждаш добре долу? Да те видя. Ако те завъртя така, мисля, че са си окей двете една до друга. И да сложим City Hall сега. Нещата стават много сложни. Може би някъде тук е окей, ако му направим и малка плаза отпред. В този случай потърито мога да го сложа при Candlemaker. Да, само че Candlemaker малко ще го завъртя. Окей. Тук ни трябват пътища. Трябва да ги свържем. Тези сгради всичките. Дайте да наслагаме още къщи. Между другото, вероятно ни е време вече да имаме буржуа резиденс. Аз не знам какви са им изискванията, но предполагам, че няма как да разбера без да съм сложила поне един. И докато се построи, ще си апгрейднем Мейерхаус. Супер сме. Я да ви видя. Буржуа резиденс. Добре. Те къде могат да работят? Не съм сигурна. Дали ги брои към артизаните или ги брои към нещо друго? Вижте какво. В такъв случай една къща ви е абсолютно достатъчна. Ако няма да работите и да допринасяте към развитието на този град, не, благодаря. Мисля, че успях да събера всичко, което беше нужно да събера. Единственото, което трябва да направя в момента е да запретна ръкави и да декорирам всичкото това, което наслага в момента, защото тук има къщи, които дори осветление на улицата нямат. Тази част тук мисля, че е готова. Изглежда чудесно. Тази част тук. Още миналия път, като я направих, я оставих така, без да се погрижа за нея. И ми е напълно ясно, че това трябва да направя.
Може би ни трябват знамена, защо не? Пространство за четене има отзад в дворчето. Който иска може да се порадва на лабиринта, защото не е точно лабиринт, но мисля, че изглежда така, както исках да изглежда. Трябва ни осветление обаче отзад по уличката, защото е много тъмно. И с библиотеката мисля, че сме пълно готови. Преди да съм продължила в тази част, ще си направим реквеста. Я да видим днес какво е. Томас наскоро е посетил столицата и е видял бъдещето на хранителните магазини. Иска от нас да си представим това. Блестяща плаза, пълна с магазинчета, всевъзможни видове, по възможност в близост до гарата, за да даде максимален комфорт на пазаруващите там. Добре, да построим такъв маркет. Аз мисля, че там имам даже пространство, което е обособено за тази работа. Дайте да видим колко близо трябва да е до гарата, защото нашия маркет е ето тук. Това близо ли е? Ми да се надяваме, че е достатъчно. Трябва ни още. Какво не сме си сложили тук? Я да видим. Окей. Трябват ни хора. За вас се разбрахме, че нямам в момента жилище, което да върши работа. Аз мога да ви преместя тук. Аз да ви сложа тук.
Тя вече би трябвало да заработи. Ох, декоративен фонтан. Добре, декоративен фонтан можем да сложим. Имаше един малък, който мисля, че тук ще свърши работа. Този средния... всъщност, добре. Определено ни трябва декорация на това място. Даже още сега ще го направя преди да ми е скочило от главата отново. В тази игра има толкова неща, които да отнемат от вниманието ви. Някога забравям какво съм тръгнала да правя. В City Skylines е същата работа. И там така, тръгвам да правя едно и изведнъж, както съм си мислила, че няма как да забравя какво съм тръгнала да правя, изведнъж се оказвам правеща нещо съвсем различно и изобщо, просто защото вътре има много красиви неща, много интересни неща. Има много неща за вършене. Изглежда достатъчно прилично. Ето, Томас е доволен. Визията му за бъдещето на хранителните магазини се е сбъднала. Ще го нарече хипермаркет. Нека да започнем с супермаркет. Много по-добре. Тези пространства тук няма да ги правя нищо конкретно. Просто, може би, малко зеленина е абсолютно достатъчно. Защото съм ги оставила така и толкова епизоди се каня. Просто да направя нещо, което да изглежда добре, като завършваща част тук на този ъгъл. И все не стигам до това. Все нещо друго по-важно се случва и трябва да свърша него. Или просто забравям. Макар че си имам списък с неща, които трябва да направя в епизода, но питайте ме колко пъти съм го погледнала този списък. Забравям.
Аз мисля, че се справих. Не знам дали с всичко, дано да не съм забравила нещо. То се изисква от нас, за да стигнем до следващото ниво. Трябват ни 25 бройки буржуа. Аз си мислех, че ще се размина с тях, но вие предполагам, че искате все пак да живеете някъде близо до всичките тези сгради, нали? Не се бъркам. Може би тук отзад. Хайде да наслагаме малко буржуазни къщички. Ние реално в следващия епизод ще трябва да се прехвърлим в Белво, за да можем там да сложим сградите, които са зависими от всичките тези ферми, които разположихме тук. И също така да си сложим буржуазни къщички, защото нямаме. Според мен съвсем спокойно мога да ги апгрейдна тези. Те са краен ред, така или иначе за тях повече нищо не може да има. Даже мога да ги направя още по-високи. Дали мога да събера тук толкова семейства, не мога да ви кажа. Но винаги мога да опитам. И вече можем да апгрейднем града. Сега на мен ми е супер любопитно да разбера какво точно сме отключили в този стейдж. Катедрала, театър, файн-арт. Иха! Добре, имаме по-силен алкохол. Веднага можем да го отключим. Тук има вече по-голяма сума пари. Можем да държим налични. Не знам колко ще е следващата стъпка. Тук има някои страхотни сгради. Това всичкото нещо ще трябва да го построим в Белво, защото според мен там му е мястото. Мога да те отключа теб. Страхотно. Аз вероятно не е лошо да си построя и тук един ресърч център, защото разчитам само на този, който ми е в Белво и тук долу, може би. Окей, я да видим сега. Аз ще го оставя да поработи малко, за да натрупаме достатъчно Research Points, за да можем да отключим някои от тези сгради. Колко време имаме? Още малко. Следващата ни стъпка е да имаме 60 броя буржуа. Може би следващите ще ги сложа просто в Белво, да не е тук. Или направо да скочим там. Окей, знаете ли какво? Аз мисля, че е време да скочим обратно в Белво. Мислех да чакам следващата серия, но така или иначе тук рискувам да разваля баланса, който съм създала, ако продължа да трупам буржуа клас в този град. Мисля, че тук напълно достатъчно живущи граждани имаме. Само ще сейфна. Отиваме си в картата и се връщаме обратно в Белво. Ето ни го Белво. Как ми беше долипсвал. Супер, само да се ориентирам малко къде се намирам, защо се намирам там. Тук имаме доста артизани и аз се чудя дали да не апгрейда някои от къщичките. Мисля, че мога да ги преработя. Тези тук
Може би даже мога да им повиша височината. И вече можем да апгрейднем града. Окей. Not enough luxury. Няма страшно, ние тук тепърва ще го развиваме това пространство. Да се справим с този проблем. Имаме квестове, които не сме изпълнили. Я да видим. Place flowers around the home of Dorian. Къде си, Дориан, ти? Къде е на Дориан къщата? Аха! Доволен ли си сега? Марин е много доволна. Пикник баскет. Пикник баскет имаме сега. Move Vincent's family to solitary location. Тук имаме ли семейство? Достатъчно ли е далече от цивилизацията, се пита в задачата. Къде е Vincent's family? Ето това е Vincent's family. Надявам се, че няма да не са неправилните хора. Не е ли достатъчно отдалечен? Добре, само да наслагаме дръвчета. Окей, Винсент е доволен. Той е писател. Човека просто иска спокойствие, за да може да пише на воля. Няма лошо. Никак не е лошо даже. Да, на тези симпатяги тук трябва да им предоставим каквото им е нужно. Ние в момента вече можем да ползваме всичко, което сме отключили в Понтебрак. Парфюмерия звучи добре. Или по-скоро на първо време това. По-скоро това. И да видим дали то ще реши проблема тук. Как сте сега? Pretty good. На вас трябва да ви обърнем внимание, защото и тук не съм сложила нито осветление, нито декорация някаква. Забравила съм ви така. Подсещайте ме малко, аз не е нарочно. Всъщност не, те може би са имали, но преди да ги апгрейдна в такъв тип къщички, може и да съм ги украсила. В принцип не забравям такива неща, рядко ми се случва, ама кой знае. Отива си с сградата на църквата. Не, че парфюмерия до църква някак си намира логика в това, но си отива с сградата на църквата определено. Добре, как вървим с ресърча? Предполагам, че не е лошо първо да си отключа този волт, защото не съм сигурна тази сума тук какво ще ми позволи да купя, така че няма да рискувам. Имаме възможност да държим в себе си 15 000. Така, ще имаме ресторант, който на мен ми се иска да сложа някъде ето тук. Междувременно можем да си направим още един реквест. Я да видим. Къде е реквест? Предишната нощ си играла в гората и е видяла призрак на рицар. Пъшкал е и е влачил меча си през пръста. Кълнесече, така. Моля те, направи така, че призрака да изчезне преди да изплашил всички. Грейвстоун. Къде трябва да те сложите? Може би в църквата. Какво ще кажете за църквата? Ето тук.
Справили сме се с призрака, така ли? Thank you. Тя вече може да приключенства в гората на свобода. Не се отклонява от пътеката много, надей. Не се знае какво ще има в гората. Между другото, можем да си сложим малко мистична обстановка. За ефекта. Да се знае, че тук има разни мистични сили. Още реквести имаме ли? Добре, флората на този регион е възхитителна. Иска да каталогизира всички растителни видове в региона. С удоволствие ще ти помогна, да? Добре, иска от нас да създадем голяма градина, в която да посадим всеки вид цвете, храст и дърво. Аз тази градина вече я имам, просто още не съм стигнала до там, че да я разкрася. Но да кажем, ето тук в тази част мога да ти помогна. Какво се иска от нас? Градината е готова. О, small reeds, big reeds. О, Риц, чакайте, това се слага във водата, нали така? Секунда, къде сте вие? Ето ги. О, много яко! Така, Research центъра в момента ни казва, че е готов и първото нещо, което аз искам да разуча кое е, аз мисля, че искам да отворя ресторанта, за да мога да го сложа тук, от тази страна. Ето тук, я да видим този ресторант. Да, мисля, че ще изглежда прекрасно тук. Тази част на парка и ресторанта ще сложа дръвчета. Масичките обаче на самия ресторант ще ги изнеса тук отстрани. Този social club, може би тук. Уху! Някъде трябва да си направим още жилища на артизани. Или да започна да апгрейдвам част от тези, които вече съм сложила. Може би и това е вариант. Как ще ви се отрази? Добре, тук е чудесно място. Окей. Обаче, когато апгрейдат такива неща, декорациите не се променят заедно с къщичките. Увисват някъде във въздуха. Сега вече имаме пространство, което можем да оползотворим. Трябват ми хора, да заповядат хора, ако обичат. Така, аз докато чакам да дойде работна ръка, ето тук ще си оправя този двор, който съм го оставила още миналия път. С идеята, че тук трябва да има масички. Обаче напредваме много във времето. И пак ще го оставя така. Добре. Оставяме го до тук. Освен да ви благодаря за това, че сте тук, че сте отделили от времето си да го прекарате тук с мен и с Town to City. Надявам се да ви е било приятно. Надявам се да ви е интересна играта. Доста работа още ни чака.
Ако видеото ви е харесало, ще се радвам да му оставите палец нагоре. Ако харесвате съдържанието в канала и искате да го подкрепите, се радвам ако се абонирате. А ако вече сте го направили, благодаря ви от сърце. От огромна помощ сте. Много усмивки ви пожелавам. Прекрасен ден. Се видим отново.